Какво представляват потребителските структури? Те са подбрани от потребителя документи, подредени в папки, създадени от потребителя. Къде се намират? Намират се в основната структура, най-отдолу, или също така може да ги намерите чрез меню Потребител, Потребителски структури. Създаването на потребителска структура става като влезете в потребителски структури, натиснете десен бутон на мишката и изберете Създай структура. Пишете името на вашата потребителска структура. Примерно, Моите закони. И натискате бутон Създай. Добавянето на документи към вече създадената структура става по следният начин. Отивате в документите, които искате да добавяте в потребителската структура Моите закони. Маркирате документите, които искате да добавяте. Давате десен бутон и избирате подменю Добави в потребителска структура. Избирате в коя структура от вас създадените искате да добавите и натискате Добавяне. В Моите закони са се добавили избраните от вас документи. Изтриване на вече добавени документи от потребителска структура става като маркирате съответния документ и на десен бутон избирате Изтрий. Или директно от клавиатурата натискате бутона 9. Потвърждавате изтриването. Изтриване на цялата потребителска структура става като маркирате потребителската структура на десен бутон Изтрий.